Окръжната прокуратура извършва проверка в Добричката болница във връзка с организацията на лечението на пациенти, заболели от COVID-19. От днес е затворено неврологичното отделение заради заразени лекари пациент, а здравното заведение е без специалисти в най-тежкия сектор. 40 пациенти с коронавирус и с белодробни болести са поверени на двама млади гастроентеролози. Основно лекуваме болни, които са с пневмония, COVID положителни, съмнителни и отрицателни. Гастроентерологията не я вършим като дейност от 2 месеца. Идва на лице, освен дефицита на персонал, който е доста сериозен при нас относно сестри и лекари. Проблема идва и с болни, които идват в спешно приемно, в тежко състояние, които са гастроентерологични. Ние няма къде да ги настаним, тъй като в момента такова отделение не функционира. Аз нямам с кого де факто да се консултирам в момента. Има един ръководител, доктор Албена Василева, която е специалист вътрешни болести и нефрология. Тя е началник на другото вътрешно отделение, но тя де-факто се води само документално наш консултант. Аз искам човек, който заедно с мене да ми помага наравно в отделението и ние не сме единствените, които според мен трябва да се нагървим с тази задача. Настояваме пред управата да се опита да реши проблема като командирова лекари. На смяна в COVID сектора има един лекар, една сестра и един санитар на 14 болни. В второ вътрешно отделение, където се лекуват в момента 24 болни, има един лекар, две сестри на дневна смяна и двама санитари. Нощно време остава един лекар, една сестра и един санитар. Болните непрекъснато прииждат от спешно приемно с пневмония в тежко състояние. Няма как да бъде обслужен един такъв болен, който е в тежко състояние и налага интензивно да се влиза при него от един лекар и една сестра. Останалите болни остават без надзор. С много труд и много нерви. Ако се режащи болните, имаме доста сериозен проблем, тъй като придружители, нали, изключително рядко се допускат, тъй като те също имат опасност да се заразят, което означава, че санитар трябва нон-стоп да влиза, за да помага на болния да се обслужва, което е риск за нашия персонал от контаминиране и заразяване. Най-големите ни незгоди са тие, че нямаме условия. Нямаме топла вода, нали, бойлер, топла вода нямаме, за пациентите също няма топла вода, има. Примерно на 3-4 дена или на 7-та веднъж топла вода. Защото в тази жека да работиш с костюм, да обиколиш 15 стаи да чистиш, много е неприятно, целите ставаме вир вода. Да не говорим за условията, че, нали, нямаме дори един бойлер да се удариш един душ. Нито една стотинка до сега не ни е дадено за това, че се занимаваме с COVID болните. Пренасяме ги отгоре додолу, до моргата, така да се каже, навсякъде. Ето, виждате, има и в момента върших същото. Нямаме нито една стотинка дадена по този повод. Пред директора сме ходили, питали сме го. Той по някакъв начин обръща се, ми ще видим, той няма пари. Ни откъде да знаем. Те някъде идват и пътават, може би, парите. Дали идват, нищо не знае и никой нищо не казва. Откъде да разберем колко трябва. Проверката е възложена на регионалната здравна инспекция и е по сигнал на медик. Общият брой на новозаразените в област Добрич днес е 28, 8 от които са настанени за лечение. През изтеклото денонощие са починали две жени с придружаващи заболявания.